Другата причина да обявим, че не сме съгласни с това дигане на данъците, повишаване всички такси, тези данъци, е, че след толкова дълго време немалко данъци. Ние не видяхме добрите пътища от това. Гледайте всичко в кръпки. Ето тази дупка тук, обърнете внимание, беше пусната от нашия съграждан Стоян Тойчев сигурно 30 пъти в поста, докато асфалтират. То не беше с пепел, то не беше с пясък. И това е точен пример за това как общината работи в тази насока. Въпреки че, да, тротуари няма. Зелените площи миналата година знака протест ги поливахме с студи вода лятото. Те са кафяво ръждави и пълни с изпражнения. Няма да го коментирам. Половиния град дърветите бяха изсекани. Сега гледаме, че се работи в линия, да се засяват наново, което всъщност не е лошо. Имаме голямо задължение към селските райони. Там живеят хора, които основната им мечта се свежда от това една сутрин, когато излязат от къщите си и тръгнат да отиват за да се трудят, да не трябва отново да минат по кал. През 2025 година асфалта все още не е стигнал до тях. Не са един и два случаи, това са много улици по селата. Няма да говорим за екстри като тротуари, свързаност между населените места и така нататък. Колкото повече и данъци да плащаме, начинът по който се разпределят възбужда в нас съмнение. Следващото нещо, което бих искал да обърна внимание, обявиха предния сезон за изключително успешен. Моля да бъде извинен. Аз познавам страшно много хора от бизнеса, хотелиери, ресторантьори, собственици на магазини. Защо ли нито един от тях не ми каза за този най-силен сезон? Всеки каза, че сезонът е бил слаб. Бих искал да обърна внимание и на нещо друго, на един поморийски феномен. Ремонтът по време на лятото. Миналото лято на туристите им се налагаше да бягат на препешки и припълзявания, за да не бъдат смачкани от валеци, багери и тем подобни строителни машини, които до август месец ремонтираха какво ли не. След като имахме европейско финансиране, и може да подвеждам в момента дали европейско или републиканско, за да ремонтираме водопровода. Там беше вкарана една добра сума, около 100 милиона, които не стигнаха обаче до никъде. Стигнаха за водата и то не в целия град, след което се наложи сега да се допълва, да се донаправи и така нататък. Само да обясна, че за, ако не бъркам, 65-70 милиона в Карнобат, който има 3 пъти по-голямо ВиК и канализационно трасе, беше извършено всичко. Канал, вода и дъждовна. Пак ако не бъркам, но имам такава информация. Имаме чудесен фонтан, който събира туристите. Много харесват всички. Мен също ми харесва. Но той не излезе, пак ако не бъркам, да ме извини няколко прави грешка, може да съм много точен с цифрите, но порядъка на 500-600 хиляди. Следващия момент узнавам за случаи на подобни фонтани, почти същите 68, 50, 90 хиляди. Аз ще пак са от най-скъпите. Ето по този начин, с скъпи или качествени ремонти, които искат безкрайна поддръжка и ремонтиране след това, се налага ние да плащаме още повече за това вече, което сме платили. След това идва следващия интересен момент, който съм предбелязал. Понеже съм много хора, извините, че се направил кметка и така стоя сличето, но много се ми развълнува и ми е много лесно, извинете. Хроничен недостиг, така значи хроничен недостиг на места за паркиране и синя зона. Тъй като града беше застрояван без визия, без план за бъдеще,
без идея, да, презастрояване. Без идея за това как ще се развива в условията на това презастрояване и хилядите хора, които идват до апартаментите, които са придобили, туристите и ние местните жители, как ще живеем в сезона. Липсата на паркоместа, липсата на достатъчно паркинги лятото превръщат живота ни в един малък кошмар, така че да се карате с роднини, братя, сестри, съседи, с които сте живели в мир и дружба цял живот. А днес ставаме врагове, защото единия можел да паркира, а другия не можел. На единия му е дадено паркомясто, на другия не му е дадено, на единия са дадени 2 и 3, а също хора, които нямат постоянно уседналост в града ни, имат и не по едно. Това е друг голям проблем, който нашите данъци не решиха до сега, не вярвам да го решите за напред, понеже няма визия, няма цялостен поглед за това как градът ще продължава да се развива напред. Следващата точка, която съм си отбелязал, зелени площи, градска среда. Като хвърлих набързо, тук няма смисъл да влизам в големи подробности. Всички знаем, че единствените така добре изглеждащи зелени площи в града са тези, които са обгрижвани от частна инициатива, заведения, ресторанти, които ги поддържат. Не виждам много и тук къде от високите данъци и как новите местни данъци и такси ще променят това. Така, по-нататък минаваме до опазване и болница. Темата е посетителна, болницата в Прибъркан беше съществувала 1977 година. Предполагам, че не прави грешка с датата. Тя обслужва 3 български общини, като се е водила една от най-добрите, най-търсеници, най-уважаемите специалисти. За времето, което ние плащахме най-скъпите данъци едни от най-скъпите данъци в цяла страна, тази болница леко-полегно, не знам по какви причини, западна, потъна в разруха, стана задлъжняла и у нас се прокрадват мислите, а и много път сме сигнализирали преди 2-3 години, че това не е случайно. Може и да е така, може и да не е. Но вие виждате динамика. Сега вече кмета има една много добра идея, според него. Не знам, ще питам вас. Болницата да се проведе, тъй като тя в момента е като нещо много тежко време за общината. Постоянно някакви милиони се превеждат заплати и така нататък. Там бяха вкарани огромни суми, не знаем защо, за ремонти. Пак не знам. Но като цяло, това е ситуацията в момента. Гражданите ще решат. Ето от кмета и той е тук, може да е отговор на тези неща, на тези въпроси. Така, продължавам. Господин кмете, може ли само да кажа няколко неща? Ще ви дам думата, имате право, разбира се. Удобно ли ще ви? Не да си ходите, не. Просто да изчакате да не чуете. Дайте му го! Дайте микрофона! Дай му го да ми обясни някои неща! Елате! Много си толкова обиден, бе! Много си обиден, бе! Така, не знам защо се обиди кмета, казвам им просто да изчака да кажем няколко неща, за да може да отговорим на всички въпроси, нали? Мисля, че така е честно, не може да се отговаря на парче или да прекъсваш хората, все пак си имаме някакъв наш график. Да се съди негова работа. Трябваше да му го дадеш! Всеки така казва, но не иска. Продължаваме нататък, извинете. Икономика и бизнес климат. В нашия град добре върват строежите. Аз също съм представител на тази сфера. Но толкова години някакси не забелязах инвестиции в сферата на производство, да се направят някакви предприятия, които да създадат трайна и устойчива среда за гражданите и за моите хора, които да влязат, да се влият в тези структури, да работят и да останат тук в нашия град, за да се развиват и да не изберат големите градове, за да имаме отлив, да изгубим моите хора, които сме
изгледали, възпитали, изучили, а да останат тук при нас да развиват родното си място или в по-лошия случай да ги изгубим и да отидат да градат чуждо бъдеще в чужда страна, което е най-отчаяващото. Отсъствие на инвестиции за толкова години, тук не се откриват предприятия, фирми не идват да инвестират, а по-скоро имаме чувство, че бягат като дявол от тамян. Защо е така? Оставам на вас вие да прецените, аз си имам мнение. Следващо. Малките населени места, освен улици, тротуари, инфраструктура, проблеми с водопроводите, които между другото няма да се изтрива душата, като каза, че последните 2 години кмета по ангажименти, така горе-долу поне с водата почва да им решава въпросите. Няма спортни школи, няма нещо да се развива, няма занятия за децата. Отиваш там и има едно кафе, една кръчма, в което децата нямат място. Няма възможност да се развият правилния начин, да спортуват и това да ги задържи там. Следващо. Общинска собственост и администрация. Много от имотите бяха разпродадени. Причините няма да ги обсъждам, доста дълга тема, кмета си знае си общинския съвет, който гласува това. Да, искам да влизам в конкретика, просто да нахвърля, защото ако тръгнем да обсъждам всяка една точка до последната подробност, няма и стигне една седмица. Оттам, като няма вече къде нямаме къде, следователно не могат да остигнат места за паркиране, за изграждане на паркинги, което е съществен проблем. Също е там да бъдат изнесени автомобилите през лятото, които сега като се направи, както и в квартала, като се направи това еднопосочно движение в повечето улици, много от колите просто няма къде да се денат, за което бях сигнализирал на комисия, февруарска в края, т.е. на комисия, която беше към последната сесия. Там трябваше да се гласува за февруари, там трябваше да се гласува еднопосочността и паркоместата в квартала. Внесохме подписи, бяхме отрязани, село не сме хора. Тоест, хората, които се бяха разписали, бяха убедени за фалшиви, неживи и не знам там какво. Така, разходите, долна тема, разходите растат, все повече на общината. Да, разбираме, всичко в този свят расте. Но защо веднага първото и най-лесно трябва да е било на данъци? Защо не погледнат разходите? След като помня, аз също съм бил в кампанията на кмета Алексиев, когато за първ път беше избиран, обявяваше високата, разширената, раздута администрация за длъжността на общината при предния кмет, която беше около 5 милиона. Сега може и да ги излъжа точна сума, но над 15, може би 20. Тук обаче всички мълчат. Не казвам, че е лесно да се управлява община, съвсем не е лесно, с всичките си проблеми, ангажименти и така нататък, но лошото е, че няма допитване до гражданите за важните теми, след като в крайна сметка ние плащаме задълженията за всичко. Така, продължаваме нататък. Как са снети ползите? Това е следващия удар за гражданите, който ни се готви с декември. Между другото, в момента Община Поморие изчаква гласуване от парламента на въпросната наредба, за да може да бъде разгледана и тук. Тя още не е дадена на общинските съветници за разглеждане и одобрение и по-нататъчно гласуване в края на месеца на сесията, но ще бъде входирана. Ако помните, беше дадено изявление, кмета, когато тръгна да освобождава частната фирма, която плащахме немалко, и каза, че ще направи общинска такава, която да намаля разходите. Резултатът от това беше кредит за камиони, който мисля, че още се плаща, кофи и така нататък, и в крайна сметка много повишаване на данъците. Къде е логиката? Щяхме да свалим разходите. Искам обаче да насоча вниманието ви към нещо друго. Един момент, в който никой от тази сграда или общински съветници не ви разяснява. Вижте ли колко сме тук, колко много хора от нас отсъстват. Не живеят зимата тук, нали? Тези квартали са наполовина или на една трета, няма да е пресилно покажа.
или няма. Те плащат по-голямата част целогодишно. Може да се 1000 апартамента, може да се повече, не си правят труда точно да ги определя и да ги обявя, но не са малко, вие знаете, страшно много хора отсъстват. Те не генерират смет, а плащат. Какво става с техните средства? Къде и за какво отиват? Що пак не стигат? Оставам на вас да решите. Така, извода е, мой личен извод, може да се съгласите с мен, може да ме оборите. Ще завърша среща си там, където започнах. Започнах именно от местото, в което ви казах, защо да плащаме повече. След като сме плащали дълги години и това не се пролича. Управлението, начин на разпределение на средства е най-големият проблем в тази община. Тъй като големите инфраструктурни проекти в града, които са наистина хубави, като пристанището, алеята, някои други пъти за камена, чудесно, въпреки че вече се разцепи от всеки, но пак му се радвам, защото беше ужасен. Това са по евро проекти, което не е заплатено от нас или по-голямата част, огромната част не е заплатена. Така че, скъпи приятели, казвам следното. Не на високите данъци и такси или поне не в такива проценти. Защото много не вярваме, че след като направят национални шампиони по плащане на високи данъци, нещо ще се промени. Качеството на живот, безопасността на инфраструктурата, на средата, по-добрата инфраструктура, по-добрата осветленост и така нататък. Не вярвам, че ще се промени. Затова ви събрахме днес тук и ви помолихме гласно да изразите своето не и това ще се против директно на данъци, което е направено без обсъждане, не е мотивирано, защото всичко поскъпно. Това не е мотив. Ние знаем, че всичко е поскъпно. А нас кой ще ни пъти? Нашия живот също е поскъпно. Нашия бит също е поскъпно. Благодаря ви. Това беше от мен. Сега искам да попитам. Бих искал да попитам дали някой от вас има въпроси, има изказвания, има наблюдения, мнения, които можете да изразите гласно. Не се бойте, не се притеснявайте, няма от какво. Заповядайте. Здравейте, скъпи съграждани. Мнозина ме познават. Да, младите едва ли, но възрастни ме познават. Значи, и какво искам да ви кажа само? Властта е зависима. На всяко ниво властта е зависима. Не си мислите, че кмета може да прави каквото се пожелае. Но кмета може да направи едно нещо, което гражданите ще го подкрепят. Преди 85-90 години в Поморие кметовете са изпращали персонално писмо до всяко едно военно поделение да освободи младежът, който служи там, за да се включи в кампанията по събирането на гроздето. Представете ли си? По тези времена, съжалявам, тук няма толкова възрастен човек, който да знае тези факти, на мен са ми разказвани от възрастни хора. Значи кмета може да издири младежите, които са тръгнали в чужбина, да ми изпрати по едно писмо, да създаде един форум в социалните мрежи, да създаде една дискусия с единствената цел да върнем децата си в родината. Вие разбирате ли? На нас ни трябват млади хора, можещи, умеещи, носещи съвременното ноу-хау. А това е анонс към кмета, дано да ме чуе. Защото последната реплика, която беше между нас, двамата беше твърде нелицеприятна. Аз я помня, той може да е забравил. Кажете! Нещо друго, което е още по-важно. Много ме знаят, обаче едва ли някой знае, че аз съм създал най-голямата социална група в мрежите. Това сме ние. Това са всички партии, взети заедно. А ние, които не гласуваме, които не признаваме нито една партия и нито един политик, затова отказваме да играем в маскарада на властта, наречени избори,
ние всички можем да променим света. Първо започваме от тук, от местната власт. Всеки може да се представи или да представи свой представител от своята професионална гилдия, да смениме диалектиката на социалното устройство. Това значи нова социална парадигма. Всеки, който е избран в Общинския съвет, да носи персонална отговорност за онова, което е обещал да свърши за определен период. Никаква друга форма на управление. Без мандат. Целево избиране на представител. Ние да му търсим сметката, да имаме пряк контакт с него и по всяко едно време да му търсим отговорност. Дали е свършил това, за което е обещал. Ето това е, скъпи приятели. Не забравяйте, че България стана най-богата държава на Балканите преди 90 години, благодарение на това, че беше забранила партиите и затвори парламента. Защо този факт се крие? Даже Бойко Борисов беше казал, в социалните мрежи има едни, които си мислят, че без партии може да управлява държавата. Ами да, може, разбира се. Даже в неговото окръжение няма нито един, който да го напомни, че ние сме имали в близката история такъв период, когато българския лев стана златен. И то не кой да е от Килон Георгиев, който е от Бургас. Поморийски зет. Съпругата му от Поморие. Знаете ли го това? И това не знаете? Някой го знае. Браво! Значи тук се раждат идеите, тук се раждат промените. Няма да чакаме полето, което ражда тикви. Морето ражда нещата. Благодаря ви, че Да, искам да добавя една, може би, малка забележка. Кмета не ги обича тези забележки от гражданите, но ще му се наложи да не чуе, харесва му или не. Преди време го помолих и да се обърнах към него с едно искане да се обръща повече към бизнеса, към нуждите на гражданите и да ги изслушва. Да има диалог и винаги, когато има важни решения, не да ги взема на тъмно с някакви обявления от рода на, сега ще ви цитирам, проект за промяна на наредба, на управление и така нататък, но никъде не пише данъци. Кмета по последно време много обича да се изявява в YouTube, в Facebook и така нататък, за което няма лошо, но преди да излезе и преди да ни дигне данъците, да беше излязъл, да беше направено видео и да ни каже: скъпи съграждани, във връзка с новогодишните и коледните празници, събирам се да ви дигна данъците. Бъдете живи и здрави! На този момент много така скришно, на тъмно мина и докато се усетим, вече бяхме пообедняли. Той чистити от билборд, чистити. Питаха един наш съгражданин: ти знаеш ли колко ти дигат данъците? И той им отговори така: колко данъци плащаш по-скоро? И той им отговори последния начин, той е тук наблизко, като им каза: да, знам, с 33% повече от вчера. Така, друго нещо, което може да искаме от кмета е, когато харчи нашите пари, да излезе с един отчет. Пълно е с юристи, а чужди фирми представляват общината. Тези юристи какво правят? 6-7 ли са, колко са, нямам идея. Когато имаме синя зона и платени паркоместа, които съвсем не са ефтини и създават къвги, дискомфорт и така нататък и правят туризма почти невъзможен в града. Хората просто не искат да идват, защото ги гонят като прокажени от улиците. Да каже поне каква полза има това за общината. В финансов аспект, за да е наясно. С тези пари какво смята да се направи? Къде трябва да се изразходват те? Как вижда да бъдат рефинансирани, реинвестирани в следващ проект, който ще е добър за общината. Ще е полезен. И като казвам за общината, нещо много важно, което никой не го казва. Общината сме ние гражданите, всички вие тук. А не ето тази сграда и един човек, който се е обявил за собственик на общината. Общината сме ние. Ние искаме, той трябва да изпълнява. И към общинските съветници последно време се обиждат някои от тях, защото съм критичен и не мълча, няма да мълча. Казах го, няма да мълча и от тук нататък нищо няма да остава скрито, каквото и да правят. Да почнат да си вършат работата.
да вършат онова, за което всички ние ги изпратихме там. Да защитават нашите интереси, да се грижат за нашето по-светло бъдеще, а не да слугуват в полза на един човек, един обиден човек, който преди малко стръгна от тук. Не знам на какво пак се обиди. Така, господин Паспалев, нещо сте да кажете ли? Заповядайте. Добър ден! Добре дошли на всички, които искат да протестират против увеличаването на местните данъци и такси. Добре дошли! Както всички знаете, закон, гласуването на местните данъци и такси и определянето на тяхната ставка става на сесия на Общински съвет. Виждате ли някой общински съветник от опозицията между вас? Всички тези хора гласуваха за това да се вдигнат данъците. Има двама, които гласуваха въздържал се и смятат, че по този начин са се избили ръцете. Не са се избили ръцете. Просто се страхуваха да гласуват против. За мен въздържал се не изразява никакво мнение. За мен въздържал се е равно на това, че е съгласен. Да, хора, които показаха страх. Направете си сметка, когато следващия път гласувате, какви хора избирате. Защото тези хора влезаха в Общинския съвет с обещания да са опозиция, да защитават интересите на всички нас граждани. Тия дни, може би ония ден, кметът излезе с един пост във Фейсбук, в който обяви, че има план за строителство на нова автогара и още нещо там беше. Някъде между града и квартала, към морето. И за тая цел общината щяла да закупи 8 декара, но щяла да ги замени с всяка друга земя и някаква комбинация така. Сигурно знаете, че тези земи преди време от същия този кмет бяха продадени на частно лице. Сега ще купуваме обратно, сега там на други цени. Нали? Защото цените се вдигнаха драстично. И аз искам да попитам кмета конкретно. Има ли разчети? Какво искате да му кажете Как ще се финансира този обект? за кмета? Как ще се финансира строителството, проектирането и откъде ще дойдат парите? Това ли е причината да се дигат данъците, за да изпълняваме някакви идеи на кмета? Идеите може да са и хубави. Това става една приказка от стари хора. Човек се простира крачетата според дължината на черджето. Не може да харчиш повече, отколкото имаш приходи. Това е безумие. За съжаление, това се наблюдава и в национален мащаб. Ние вече от няколко години харчиме повече, отколкото събираме пари. Това води само до едно. До една галопираща инфлация, която пак нас ще ни засегне. И че кмета, ако обича, като представя такива идеи, да покаже къде ще бъде финансиране. Само хвърляне на такива идеи на празно, то е безмислено. Имаше един кандидат кмет на последните избори, който на предизборно събрание също беше представил едни безумни идеи. Ще направи опросителна инсталация за вода, да си полива от градинките, щял да купи инсталация за да направи плочки, бордюри, пак без да казва къде ще дойдат парите. Другото нещо, което искам да посоча, е, че преди да се дигнат данъците, би трябвало да се оптимизират разходите на общината. Аз също смятам, че общината се управлява неправилно, че прекалено много пари се разходват нецелесъобразно. Преди време бях говорил с
един от бившите кметове, предполагам, че всички го познавате, Мишо Клерик. Питам го, Мишо, помниш ли колко служители имаше в общината, когато ти беше кмет? Той ми казва, как да не помня, помня. 61 човека са. 61 човека бяха. А сега, може ли кметът да каже колко човека са си в общината? Общината се е превърнала в най-големия работодател в града. Казват, зите, казват, че това е един от начините за купуване на гласове. Защото те хора имат семейства и всичките тези хора, разбира се, ще гласуват за него. Тъй, че ние се дигат данъци, трябва да се погледне, да се погледнат преди всичко разходите. И някои намерения, които не са толкова необходими, просто могат да отпаднат. Ето видяхме как се преработи националния обект, националния бюджет, извинявам се, като там много разходи отпадаха, за да може бюджета да се впише в рамките. Бих се радвал, ако кмета направи разяснение за тези въпроси, които благодаря ви. Още нещо в така духа на шегата. Някой моля се обясни какви са тия билбордове на кмета. Общо падна, извините. Билбордовете на кмета, които така усмихнато ни поздравява. Аз виждам в това някаква закачка с нас. Не знам ли ще бъде лоша шега или просто почти пани така или не мога да разбера. Какви хубави празници, какви лева да ти ни изпразни джобовете. Така, нещо друго, някой друг иска да добави. Бяхме доста обширни. Така. Еми, как да го извикам? Как да го изкарам? Да, Георги, заповядай. Здравейте, поморици! Радвам се, че днес се събрахме толкова много хора и едно такова вдигане на цените може да ни обедини, както абсолютно нищо друго. Тази задача, с която се взехме с Радостин, с НПО Ние не мълчим, с Николай Кичуков, с колегите от Бурно Поморие и за 2-3 дена да реагираме, да съберем необходимите подписи, на които може да се противопоставим на общинската власт, защото знаете, че всяка една община решава за местни данъци и такси чрез на сесия. След като не бяхме допитани и обиколихме Поморийска община и целия район, мога да ви кажа села като Дъбник, като Косовец, на 100% се разписаха хората с искане да не се вдигат местните данъци и такси. Не знаете какъв ужас е в тези населени места. Ние си прибирахме вечерта, 8 часа, не могат да се разминат 2 коли. Той пътя, колкото да мине, бил с колелото. И тези хора казват, момчета, с вас ми направете нещо, ние не искаме да ни вдигат местните данъци и такси. В Срача разговаряме с двама кмета. Казаха, никой нас не слуша. И какви са тези общински съветници, които гласуват против волята на народа? Това става в поморийските села. В Каблешко, в град Каблешко, в град Агилой също доста активни хора. На много места имаше и провокации. Приближени до кмета, например, криеха доста от нашите листи, които бяхме дали. Ще ви дам пример с 2 магазина. Бяхме оставили по няколко листа, след 3 дена ни върнаха абсолютно също празни листи. И казват, никой не иска да се разпише. Ние 5 магазини, че ги напълним за 10 личи. Така че това не може да спре. Дори да има провокации, след като сме единни, нещата се получават. И след като сме го докарали до едно положение, подирахме жалба от областния управител до апелативния съд, пуснахме частна жалба, ние не трябва да спираме до тук. И за всяко едно решение, с което не сме съгласни, предлагам повече хора да се включите към нашите НПО-та. Да бъдем по-голяма група хора, когато се действа в мащабите на цялата община, да си помагаме.
А не само един-двама души да от сутрин до вечер да обикаляме и да се грижим за организацията. Ако има съгласни, знаете, имаме сдружение в Поморие, Будно Поморие и региона. Имаме НПО, което се казва "Ние не мълчим". Не се ли обединим, дали за платеното паркиране, дали за сините зони, ние сме изгубени. Направихме електронната подписка за спитане на две жени от София. От София жената пише на сайта: в София за същия апартамент плащам на половина цена. Къде е София, къде е Поморие? Ние Баровци тук, какви сме? Баровци, най-богатата община в България. Най-много ще плащаме. И имаме питания. В квартал Сичи Георги, дето миналата година ме излъгаха, след като събрахме над 1200 подписа против реорганизацията. И искахме да се направят няколко паркинга и след това да се правят тези чертания на схеми и да се събират пари на хората. Какво направиха? На свободни пространства, където спираха по 40 коли, тротуари по 9 метра, сега спират 6 коли. Аз сега викат платени с абонамента. До някъде да спреш. Къде ще спреш? Тогава не ги дадахме на съд, като мислехме, че няма да не издържат, че бъдат точни, че няма да има платен абонамент, ще има место за всички жители да спират. Какво се оказа? Минаха 3 месеца, мина срока за обжалването в съда, платен абонамент. Айде честито. И хората питат. Ние плащаме най-високия данък за МПС в България, може би. Най-високия данък за МПС. Какви са тези 180 лева за преференциално место? Нали не сме жители на общината? Значи, или да плащаме най-високия данък за МПС, но да няма платен абонамент. Или да бъде символичен. Какво правим? Платен абонамент, най-голям. И още на нещо вдига. Данък МПС пак се вдига. Затова ви призовавам, след като сме докарали до тук, да продължим битката. Тя няма да бъде никак лесна. Въпреки че те в правителството, на което те са подчинени, подаде оставка, тези кметове продължават да работят на место. Много добре знаете, че тези касички отклонения се връщат обратно по типа да и прасет. Няма две мнения по въпроса. На всички не е ясно. Искам да призова младото поколение тези, което беше много активно и помогна за свалянето на това гнусно правителство. Включете се, млади хора, бъдещето е във вас. Нека да се съберем по-възрастни, по-млади и да направим едно обединение, неправителствена организация, която да ги контролира тия вътре. И ще искаме на всяка сесия да присъстват членове от сдружението от НПО-то. Какви са тези работи? Никъде аз не можа да прочита, че се вдига данък с 30%. Изменение на точка 8, че ние не се да. Отидахме по селата, в Поморие никой не знае. Какво прави сега? 30% увеличение. Промените стават 4, Бургас е 2 промена. Да ви кажа, Поморие 4, Бургас 2. От януари месец се вдига данъчните оценки на имотите. От януари ние ще плащаме над 100% по-високи данъци. МПС, данък смет, данък сгради. Честито на поморейци. И призовавам кмета да се свали билборда. И на мен е неприятно, че този билборд седи. Кмете, свали го този билборд. Ние поморейци сме против него. Оставка! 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 Още нещо бих искал, тъй като граждани ме казаха, искаха от мен да попитам нещо много важно, ако кмета после изгледа, съм сигурен, че ще го изгледа или скоро до него. За колко време бих искал да разбера, се прави едно паркче, така наречената капка, защото от няколко години капката паркче, паркчета капка, а сега излезе паркингче с сини зони, с отново платени паркоместа и изгорели газове под прозорците на гражданите. Колко ще ни струва това удоволствие? Пак ли ще е едно от най-скъпите в света? И за колко време се случва? Това беше въпрос от гражданите. Искам да добавя още нещо, което пропуснах, имах да го кажа, но пропуснах просто. Винаги съм се очудвал
как може една община Поморие Кмета няма ли да слезе? да бъде най-задължаваната община в България на глава от население. Аз съм правил сметки. Има и по-задължени общини от Поморие на глава от населението. Поморийската община е най-задължаваната община в Поморие. Последният кредит, който дигни кмета, беше 18 милиона. С първия негов мандат, кмета няма да следи дългове Ще го попитате ли граждани, все пак ще чуете някакви отговори? 3 милиона. Добре, да кажете нещо, все пак да има и друга гледна точка, нали, да не е само... И устройство на Трябваше да център. изчака, защото говориха и искат да чуят граждани. От тогава Да. непрекъснато едно тегляне на кредити без край. Просто гледам не се вижда кога ще свърши това нещо. И чудното е, и това бурно строителство в Поморие, като всяко едно строителство, аз преди 8 години строях къща и знам какви такси съм плащал, като визи, строителни разрешения, други документи, се плащат в общината само за строителството. След това, всеки един имот, който се строи в Поморие и се продава, общината поне до сега взимаше 1% от стойността. Това са огромни пари. Огромни пари. Отделно парите свързани с покупко-продажба на автомобили. Може ли кметът да даде информация, отчет, не информация, отчет, какви средства влизат в общината от местни данъци и такси и какво е финансирането от републиканския бюджет? Това е много важна информация, за да знаем всъщност какви пари от местни данъци и такси влизат в общината. И толкова ни е трудно, след като кмета, още по-паметливите предполагам, ще си припомнят, че в втория си мандат кмета обяви съкращение на персонал на общината с 10%. Сами виждате какво е положението. Тая сграда имаше горе последните 2 етажа почивна станция. Хората почиваха там. Това всичко се напълни с канцелари. Трансформата вече отесня. Толкова много служители има там, че вече не им стигат местата в общината. Общината има и други места, където работят тяхни служители. Общинските пазари. Тъй, че определено трябва да се види как се разходват средствата, които се събират в общината. Нека кмета да даде отчет. Преди много години, още по това време, общината беше залепила в центъра на един магазин бюджета на общината. Колко средства отиват по определени пера. Беше упоменато здравеопазване, образование. И когато видях перо 23% други разходи и се отказах повече да чета, защото под перото други разходи могат да се скрият много разходи, които са нецелесъобразни. Направо излишно. Благодаря за вниманието. Какви са исканията сега? Така, само да завършим. Нашите искания, предполагам, че се съгласите с мене. Това е преразглеждане на местните данъци и такси, връщане за разглеждане и по възможност тяхното отменяне. Връщането им до нивата им през 23-24. Следващото искане да не бъде разглеждана такса, смет и нейното повишаване на тази сесия, която е декемврийската, може би след около седмица. И
повече диалог, прозрачност от страна на кмета, защото ние ще продължим да се връщаме и следващия път ще бъдем много повече, може да бъде сигурен. Благодаря на всички, които дойдохте, дълбоко поклон пред вас, за това, че застанахте, изправихте се, не се оплачете, няма от какво. Ние сме в нашето право, истината е на наша страна и няма да се дадем. Благодаря ви, хубав ден!